Развитие на бебето през 6-та гестационна седмица. На този етап бебето ви, което се нарича ембрион, е дълго около 3 мм и прилича повече на водно конче, отколкото на бебе. Въпреки малкия му размер, всички негови основни части на тялото вече са на лице. Само преди няколко седмици то е било малко струпване на клетки, а сега е ембрион с лице и малки вдълбнатини на местата, където ще се разположат очите, носа и устата. Ушите ще се оформят по-късно. Забелязват се и малки пъпки, които скоро ще станат ръце и крака.